Добър ден, приятели! Купих си новата камера Canon. Няма да кажа кой модел. И така, много са кефя в момента. Това мисля, че ми е четвъртия влог. И прибирам се от работа и махнах си работната ми блуза. Облякох на Paris Saint-Germain едни анцузи. Дай съм още с работни обувки, това. И ще ходим сега с жена ми да си купя една риска. След това, защото днеска сме на сватба, всяка седмица тук в Холандия стават сватби, разбирате ли за какво става въпрос? Просто нямам думи. Днеска сме на сватба и ще снимам там за какво става въпрос. Ще има изненади, оркестър, парламент, салюка и още много изненади. Просто нямам думи. Айде, сега отиваме да караме към магазина да си купя една риска. В момента вървим към магазина, колата паркирахме там отзаде. Нали те? Да. Днеска много яко бачкахме и михме бая стъкла. Ето вижте с работните дрехи, с работни дрехи, с работни обувки, ако не вярвате да си знаете. Мале за първи път сега снимам така пред хората. Колко е интересно. Когато някой човек ме вижда и аз искам чай да свалям камерата, мале притеснявам се, ама вече няма да я бявам, защото съм от Джони Лев. Как е ризата? На Гучи. Уж на Гучи сложиха там едно нещо Гучи и вече стана Гучи. Сега ще я пробвам да видим как стои. Ето вижте, тази риза си избрах на Гучи. Мисля, че е добре. Жена ми вижте какво избра. Якито. Къде отива масло, яки? Аз се взех яки. Чай да го пробваме. Окей. Как съм? Добре ли? Денис, как е? Супер ли? Какво пробваш? Риска? И риска и яки. Какво правиш? Какво пробваш? Токчета гледам и не знам на вас дали ви харесва. Как са? Харесва ли ти? Ето е камерата. Ето я, бе. Гледайте. Ба, опа. Цена. Не е нормално. Направо. Можах да снимам. Как си? Купих ми топчета, колан. За себе си риска. Батерия нямам на това. На камерата си, сега трябва да зареждам. И ще вървим на сватбата, че няма време, късно става, 6 часа стана. Къде паркирах аз? Там е! Забравих къде паркирах. Приятели, нямам батерия, но пристигнахме. На асансьора сме, чакаме асансьора и ще се облека, ще се обличаме, но нямам батерия, това е тъпото. Набързо ще го заредя колкото мога. И може така да бъде, че камерата да се замъглява, защото когато нямам батерия, започва да се замъглява. Ето вижте за какво става въпрос с камерата. Аха. Много як зум прави. И така, хайде, на втория етаж е. И така, готови сме! Заредих малко. Супер е.
Това е моята племенчика. Четвъртия влог. С моята камера започнахме с четвъртия влог. Ето и моята племенчика готова. Ето и тук майка ми на Фейсбука гледа някакъв клип. Гледа ми глупости. Ето е кака ми тя на Фейсбука. И сега чакаме само баща ми да бъде готов. Охове, зарадих ми камерата. Ето виж, готов съм, якито вижте така, чантичката тук на Филип Лайн. Тук Селинката се разсърди за нещо, ама аз не знам защо. Сели, няма Додо, защо му буташ? Окей. Вижте сега. Не ли ги деш? Как бяга? Така готови сме, ladies and gentlemen. Само чакам нашите. Мале, гледайте като прави влог, как ми седи. Джони Лер, най-добрите, продължаваме да правим влога. Айде. Ти готов ли си? Готов си? Не прави селфи, камера, ще е видео. Готови сме на сватба? Да! Готови сме, нали? Знаете, джентълмен! Джони Лер! Къде има сватби? Там сме. Знаете, джентълмен! Как си? Явно на сватба да играем. Ей го и баща ми тук. Тати, готов ли са за сватба? Ей, муси, идвам! Аз чак, да! Аз чак, преди сватба! Ей го. И братко Смет идва. Чакай да го чакам и него. Идваш ли? Хайде! Здравейте, джентълмен! Ти какво правиш? Виж, той грима ти, как се личи. Хайде на здраве! На здраве! Има, такова си има, его моя приятел в момента тук е Арсо. Има сватба, до сега само Салил Касфилик, нямам право. Как? Не мога да говоря, защото има много силна музика. Тук те... Виж какво прави? Виж какво става? Остава най-новата камера. Гледай сега, най-новата камера какво прави? Будила по мен. Гледай как снима. Няма тук не закнал, не закнал. Ей го! На този човек му викат Сокереса. Който го разбира при Сокереса с... Да.
Добър вечер, приятели. Добра нощ. Прибрахме се. Здравейте, Часът е... Те и може да видите. Часът е 1 часа. За днеска влога стига. Може ли нещо да ти кажа? Кажи. На сватбата беше полицаите, че нещо става. Ясно. Всичко е ясно. Така, дами и господа, значи за днеска влога свършва. Утре пак ще има. Значи днешния влог го пускам утре. Утрешния влог го пускам неделя. Събота и неделя. И така, много яко беше и дано да сте се наслаждавали. Лайк, коментирайте, споделяйте, че има още много клипове. Изморен съм, искам да легна. Окей, чао! Чепоте,